Здравейте! Аз съм Валентина и съм студент във Варна. Това, което правим ние тук в групите в БХСС Варна е да обгрижваме студентите, като изслушваме техните нужди и сме на среща за тях. Насърчаваме ги да използват талантите и дарбите си, за да прославят Бога и да служат на групите. Обучаваме нови лидери. Имаме няколко нови лидера от този семестър, като организирахме и лидерски ден, с който целяхме те да се научат как да пишат библейски изучавания и да ги водят. Също така искаме да осигурим уют и спокойствие в домовете ни, в които се събираме всяка седмица, за да могат студентите спокойно да идват, да споделят, да бъдат уязвими, да учат нови неща от Божието Слово, да се учим взаимно и те да споделят това, което са научили. Също така водим библейски изучавания, благовестваме в университетите, като правим общи събирания. Едно от любимите ни общи събирания са хвалебно-молитвените вечери, които имаме за хваление и молитва. Събираме се заедно. Други неща, които правим са, например, караоке вечери, готвим заедно, играем на столни игри, правим рождествени парчета, великденски парчета и с всички тези събития целим да събираме и нашите невярващи приятели, за да ги запалим по БХСС и да видят колко е хубаво и че си заслужава да дойдат. Ние имаме нужда от студентски работник в това, че той може да посвети много по-голяма част от времето си да обгрижва студентите. Също така би ни помогнал много с организирането на лидерските дни, тъй като би предоставил повече материали, отколкото ние имаме. Също така би водил самия лидерски ден по-добре от нас. Друго, за което би ни бил полезен студентски работник, са и трудните разговори, които водим дали с студенти или ако възникне някакъв проблем. Студентски работник определено е нужен във Варна.